Здравейте, приятели! В днешното видео ще играем Brawl Stars. И излизаме сега. И влизаме в Brawl Stars. Днеска малко поцъках на Brawl Stars. И сега пускаме видео. Пишете в коментарите кой ви е любимия бrawler. Игра на дуел. Е така. И първи обаче на 7 минути. Ето малко да си го апгрейдим. Пускаме да играме. Хора, аз по принцип още малко и ще взема SpongeBob скина на стрим. Това не мога. Ще игра с малко. Просто директно умрях. Не съм много добър с знание на май. Просто няма с който игра. Аз ще играя като най-добър. И сега игра с най-добър Елгът. Сега ни пуска срещу Шели. Само да си няма супер, защото наведнъж съм дет, хора. Тук ли бе? Само не се пусна супер. Дано да не се заради супер, защото... не. Тя вече хора има супер. Не, хора, не. Сега така да изглежда. И когато пусна супер, да се плати на това. И след това се пусна хайперчак. Не бяхме на много малко, но не можахме. Пускам плей гейм. Няма какво директно да го има, така че направо пускам плей гейм. Как е? Виждате ли, той има някакъв скин на Пакър? Добре, обаче този път с Пайпър. Мисля, че тази игра обаче ще спечели, защото той няма много добри играчи. Ето сега и откъдето и да ми дойде, само го стрелям. Някак ме стопира, хора! Аз качих с супера. Пуска бомбите. Сега няма как просто хора да не набиме. Това е втория бал на играта. Не знам, може да игра с нея, може да е много добър с нея. Да. Не е много добър. CEO of Brawl Stars. Хора го бихме. И сега обаче Франк, той взима по много кръв, но стреля много бавно. Ето, спечелихме. Добре, спечелихме, хора. Този път правим изход. Ето, отворих реар. Не ме било докъм. Ето, добре. Имаме още един стар дроп.
Това бро... Не, това е бро! Хора, даде ми пени! Хора! Даде ми пени! Не мога да повярвам. Даде ми нов броуър, даде ми пени. Добре, така. Така да решим нещо. О, има фри. Фри. О, има... Не знам какво това остави. Някакъв бургер. Добре. О, има много яки неща. Ето къде е взел. Той просто събира много. Добре, обаче вижте, тук ще ми даде, нали, меню и 10 рандъм стар дропа, така че просто купувам го на някак. Даде ни бъбъл, балонче някакво ми даде. Добре, и сега 10 стар дропа. Добре. Много искам легендар. Само е 4. 6, не знам. Просто не знам, ще оставям хора. Леле, какво става? Само рери, супер рер. Моля, пак бро. Епик. Епик. Отново и... Пак бро. Хора, как? В едно видео 2 нови броуъра. Хора, какво? Хора, какво? Не. Още един броуър. Вижте ме, вижте ме. Haha! Beaten by a fox and a botanist! Това не е завярване, хора. Сега обаче мисля да си купим някакъв скин на Пайпер. Oh, too bad. Примам Пайпер. Това е за 5000. Това е 5000. Те пасичихте за 5000 бе. Добре, явно си купуваме на Пайпер. Wow, hardcore. Let's go get him! Има един от този, но много не ми харесва. Има Стелър Шели. Не е Стар Шели, хора, аз нямам Стар Шели. Стар Шели имат само тези, които играят Brawl Stars 2019, т.е. когато излезна играта. Да, това е. И парите, хора, по принцип, аз си ги пазвам и сега ще ми покажа за This is so lame. виждате? Трябва да си имам Едгар, защото по принцип, хора, Едгар ми е любимия броуър. И много искам да му имам това. И след това златния, ако трябва джемове, ще се съберем. Но така. Ето, мога да си купа буквално да имам всичките, но ще си изхарва 7000 такива пари за нищо, така че няма да купа. Добре. Ето, и пускаме май. Тази и още една. И след това ще игра на една друга игра. Мане, те имат Колт, Леон, Шели и Колт е Гол 3. Моят къде Гол 2. Много първия лично не е. Беше май на още 20 струва. Просто не. Това е пърмеша, че ще го бъде. Сколът е мега добър хора. Ето го.
само да кажа с Едгара, по принцип, докато се бием и се зарежда като спокойно, това срещу него. Добре, обаче сега с Шели трябва да внимаваме, хора. Защото знаете, че с супера и просто пустили си го и му убива на бъдно. Yes! Просто когато тя си пусна супера, аз бях във въздуха, тя не можа да ме отцели да, хора, още една игра. И след това 10 дни. И ще... чакайте време. Не, няма долу скинове. Трябва и горе да се вземе скинове. Добре. Пускам хора просто последно. Добре така. Даже по принцип хора може да спра видеото по средата на играта, защото не се... Трябва видеото да е 15 минути, ние сме на 12 минута. Не, хората не го добре. Добре, аз с Едгар би трябвало да имам всяка. Добре, има Шели, хора, така че пак ви казвам, внимаваме. Добре, като ще си заради Стартала. Пала, не Стартала. Видяхте ли? Тя се пусна пауъра, но не ми можа по финанси. Добре, тук просто тук някак трябва да ги избегнем. И да дойде... Не, трябва да идва, защото нали ако се хорат, нали знаете, че тя скача и последния момент. Това не се пусна малко пауъра и тя не е нали. Не, това се примерно. В момента тя май не си зарежда пауъра, нали? Само аз, само не е било това. Добре, мисля, така. Don't touch the star! Хора, пак победихме! Браво, бе! Добре, това беше. Чао, Чао.